това видео шофирахме върху дълбока замръзнала река, посетихме рибарско селище, построено изцяло върху лед, и видяхме как се лови риба под леда в Канада. Останете с нас и изгледайте до края нашето екстремно зимно приключение. Здравейте, приятели! Вие сте с Z3 Studio, аз съм Яна и днес ви обещавам едно истинско зимно приключение. Намирам се на брега на пълноводната Ред Ривър река. Вижте ето тук как изглежда тя през зимата. Само преди 2 седмици тук беше минус 30, но днес е около 1 градус и всичките тези коли и хора, които се виждат в далечината, са дошли тук да ловят риба. Чувала съм, че на това място, в тази река, се хващат огромни риби чудовища. Дали това е така, не знам, но се надявам да разбера. Ще слезем след малко долу и ще се опитаме да ви покажем какво се случва ето там. Зад мен се намира замръзналата река, по която след малко ще карам, а хората са си направили ледено селище тук с километри дълго. Някои от тях дори оставят да пренощуват на това място, други идват само за ден. Има си и табела, дори видях, че има и стоп знак, типично по-канадски, на средата на нищото, на замръзналата река. Движението е регулирано. Знае се къде може да се паркира. Разбрах, че дебелината на леда е някъде около 30 см. Не знам дали е така. Така чух някои хора да говорят и сега отивам с колата и влизам вътре и тръгвам по замръзналата река. Решихме директно да се спуснем с колата и да паркираме върху самата река. Ако някой ми беше казал, че ще шофирам по замръзнала река, нямаше да му повярвам. Впоследствие разбрах, че дебелината на леда е около 80 см. 30 см е дебелината в близост до бързите на реката. Адреналинът определено се покачва, когато човек си даде сметка за водната стихия под краката си. Дори GPS-а ни показа, че се движим върху самата река. В момента шофирам по река Ред Ривър. Лятото това няма да ми се отдаде, освен ако не съм с лодка. Присъединихме се към едно канадско семейство запалени рибари, което беше решило да прекара уикенда върху замръзналата река. Те бяха много мили и ми показаха как да пробия дупка в леда. Okay, this is a trigger safety button. The safety is okay underneath. This is for this. This is just forward, but you have to grab two hands. Okay, and then Press that button. That's it. and I don't do anything with this No, one. you just do that one. That's the Okay. safety. So once you let go of the safety button, It stops, and I don't press this. No. Only the right one. you just hold on tight. Oh yeah, they go. Am I doing it all right? Yeah, you're doing perfect. I'm trying to hold it straight. Yeah, that's perfect. A little bit of weight. Okay, then you stop. Just let your button go. Okay. There's just a little bit of ice built up on the tip. Okay. Okay, now you go again. See, just some Thank ice you. built up. Yes, That's it. yes. So I have to Yeah, and just that. the same. Yep, first. that's it. Just There you go. See, muscle. See, I have to push. I wasn't pushing at all. Now you got it. Now actually it's
can see. A little bit harder. Yep. Okay, good. ready? Yep. Oh. Okay, now just lift it up. That's it. Oh my goodness! You did a I hole. did it! Thank you so much! Awesome! That's easy, eh? Yes. Electric, so much easier. Хората си опънаха палатка и си запалиха огън директно върху леда. You're so 4 months old. 4 months? 4 months, Wow. yeah. He's a puppy. Ето този малък приятел е смесица между диво австралийско динго и домашна порода куче. Yeah, he'll go right. Не мога да повярвам, че току-що паркирах колата по средата на замръзналата река, а отдолу под краката ми сигурно плуват огромните риби. Виждате, не съм единствената. Реката, на която се намирам, е огромна, широка е като футболно игрище. Много хора идват тук, за да прекарат уикендите си. Някои от тях си взимат ето такъв тип кабини, в които ловят риба. Други имат палатки. Има всъщност възможност да си наемете такова малко помещение, такава кабина. Виждам, че хора са пробивали дупки тук. Да, вижда се замръзналата вода от Олапс. На няколко места има такива пробити дупки, отдолу е лед. Да. Много интересно, аз трябва да внимавам да не стъпа в някои от тези дупки, защото си е опасно. Канадското знаме, разбира се, навсякъде. Леденото селище е огромно, продължава с километри. Има кемпари, каравани, ето такива кабини, като тази, която виждате до мен. Усеща се във въздуха миризмата на дим. Хората си запалили огън вътре, пият вино и ловят риба. Ето така много канадци прекарват уикендите тук, в тази северна канадска провинция. А всичко по краката ми е лед. И е доста хлъзгаво. Това е като ледена скулптура тук. Паркират си хората караваните, кемпарите тук и си прекарват уикендите, някои остават и за по-дълго, като е абсолютно безплатно. Не трябва да плащате нищо и селището е огромно. Не съм сигурна колко точно е дебел ледът по краката ни, но по това, което виждам тук до мен от тези ледени късове, които са извадени по време на пробиването на леда, виждате тяхната големина, така че е безопасно. След като ето колата ни е паркирана в близост, може този лед да издържа тежестта на автомобилите и на всички тези постройки и кемпари тук в района. Означава, че все пак е безопасно. И така, ще се опитам да се разходя и да ви покажа малко повече. Ако нямате ваша собствена палатка или каравана, може да си наемете такава. Тук в това ледено селище се предлагат палатки под наем, каравани под наем. А ако не обичате пък да ловите риба, също има с какво да се забавлявате. Може да дойдете тук и да карате всякакви видове сноумобили или пък да се парзаляте с канки. А дори виждам, че има и име на улица. Регулирали са движението, сложили са табели с имена на улици. Виждате, трафикът зад мене продължава и хората така сякаш се намирам на обикновена улица, а не съм застанала по средата на замръзнала река. Наистина ми е много странно как всичко това се случва, така сякаш си е нормално кръстовище по средата на улицата. Никога не съм си представила, че мога да карам върху замръзнала река.
но в момента го правя и хората ми казаха, че леда е с дебелина около 80 см, не 30, както аз си мислех. На места предполагам, че е може би някъде към 50-60, но по-голямата част на реката е около 80 см. Движа се по замръзналата река в посока ето този мост, който се вижда в далечината. Там има и пропукан лед и се вижда всъщност колко е пълноводна реката, която всъщност водата се влива отдолу, минава отдолу под леда, но на места може да се види всъщност колко бързо тече тя. Без да разбера и без да искам, всъщност съм паркирала по средата на всички тези дупки. Явно са пресни, защото водата все още не е замръзнала в тях. Сега ще се опитам. Да, ледено студена е. Вижте леда. Да, преди малко хората са си тръгнали от това място и водата все още не е замръзнала. Но е ледено студена, както може да си представите. Слагам си ръкавицата бързо и сега тръгвам надолу, за да ви покажа всъщност колко е... Олеле, чакай, щях да се прибия тук. Тръгвам надолу, за да ви покажа какво се случва малко по-надолу под моста и как водата всъщност се влива и минава отдолу под леда. Какво ли ще е усещането, ако всъщност човек пропадне в този лед? Не мога да мисля. Но това, което ми казаха хората, е, че ледът не е 30 см, е всъщност някъде около 80 см. Разбира се, не е с еднаква плътност навсякъде, предполагам, но е безопасно за ето такива големи и тежки автомобили да бъдат паркирани на това място по средата на реката. А виждате в далечината тази река, която идва от Съединените американски щати, минава през територията на Канада и е доста дълга, голяма, широка. Виждате колко бързо тече и се влива и минава отдолу под самия лед, по който в момента се върви. Това място започва да става опасно. Тук се ходи трудно. Потъвам в снега, под краката ми има доста сняг и не е изчистен. Не виждам тук паркирали автомобили и хора, които да ловят риба. Има знак за опасност и турбулентна вода. Виждате, тя се влива отдолу под леда, така че не знам колко още ще рискувам да отида напред. Тук на това място е сниман и филмът на Стивън Кинг. Показвали сме ви го през лятото това място. Наистина изглежда много по-различно сега, отколкото през летните месеци. И виждате знака Danger, опасност отгоре. Така че аз няма да рискувам да ходя прекалено близо до бързия с вода. Качихме се на моста и от кадрите, които ви показваме, може да видите как бързиите са издълбали леда. Хората тук знаят това и са много внимателни да не попаднат в някои от опасните зони. Въпреки това имаше безразсъдни туристи, които се приближаваха доста близо до тънкия лед, без да подозират за опасността. В леденото селище може да видите както палатки и малки кабини, така и по-големи кемпери и каравани. Някои имат отопление и дори телевизор. Рибарите ни споделиха, че от няколко дни подводното течение е много силно и затова, въпреки че са тук от часове, все още не са хванали риба. Ще се радваме да ни споделите откъде ни гледате и дали сте ловили риба на лед. Шофирали ли сте по заледена река или езеро? Пишете в коментарите. Канада е също и страна на имигранти. Не всички тук са дошли да прекарат деня ловейки риба при минусови температури. Някои хора, като тези туристи от Филипините, са дошли просто да се разходят и да си направят снимки. Така че наистина има на това място забавление. Пред това място предлага забавление за всички. Природата ни освежи и зареди.
Въздухът в Канада е с богато съдържание на кислород и въпреки студените зими в канадската провинция Манитоба, човек се чувства добре след като е прекарал време сред природата. В района на градчето Локпорт, в близост до леденото селище, има няколко заведения. Този път избрахме да хапнем набързо в американската верига A&W, която е на повече от 100 години. Надяваме се, че нашето ледено приключение ви е било интересно. Посещавали сме това място и през лятото. Ще оставим линк за предишното ни видео в коментарите. А вие не забравяйте да се абонирате за Z3 Studio и изгледайте останалите видеа в канала.